25 медицински специалисти от различни здравни заведения в Стара Загора излязоха на пореден мирен протест с искане за достойно заплащане на труда им. Искаме една единна стартова заплата за медицинска сестра в България. И това да бъде равно на две минимални заплати за страната. А оттам вече може да се надгражда, защото има тежки отделения, има реанимации. Аз съм пенсионер, работя на половинка и вземам 240 лева. Протестът беше подкрепен от близки на медицински специалисти и благодарни старозагорци. Съм дошла от Германия, искам да подкрепя всички здравни работници. Не мисля, че в 21 век е нормално един чистач в чужбина да взема повече от хора, които са квалифицирани и с повече от 30 години трудов стаж. Благодаря на всички, на доктори, на сестри, на санитари, на всички, че спасиха майка ми и баща ми, защото и двамата са тук. Протестното шествие на старозагорските медицински специалисти премина по централния булевард Цар Симеон Велики. В него се включи националният омбудсман Майя Манолова.